но ще вземем от София, да. От София. Да взимаме ги и отиваме на място там и почваме да... Точно. Нема дръжва в течение, ще съдействам. Да, действаме. Добре, благодаря ти много. Живи и здрав. Да си ви жив и здрав, приятел. Живи и здрав. Леке. Това е най-голямата адвокатска кантора в България. Марковски. Митко Димитър Марковски. Виждате ли? Независима, защото има такива към министерство, ние казват, не, трябва, защото има болести, има това, трябва. Ето, виждате ли какво става? Сега ще се обадиме на такава лаборатория, сега ще кажем на професора и те ще кажат, имаме тук еди кой си, да вземе там на място, отиваме. Взимат, казваме на кмета, казваме на директора на полиция, докато не стане това, господин началник, няма да допуснем да вземете една овца. Аз ви казвам като еврокомисар на ромите в България и в Европа, защото не може да ни вземете хляба. Не знам колко човека работници има, но сигурно има 50, 60, 100 човека работници. Защото това са 2000 овце са това. Така че, приятели, обещавам ви, защото не само България ще дигнем, а ще дигнем Европа. Еврокомисара по животновъдство ще го дигна други ден. Аз съм там, ще бъда там в парламента. Европейския парламент. Приятели, ето сега трябва да помагаме, да се включваме, да правиме неща. Сега си тук не харесваш, не споделяш 1300, там са направили 100 000. Сега ако пусне тук моята сестра, като почне кючеси гюбек напред-назад, цъкаш, давай! Айде, лабаря, Исусе! Приятели, много сме трудни нашите роми. А за циганите и за мангалите, мани. Ще продават наркотици на нашите деца. Ще ни смачкат. Умират децата ни, 10-12 годишни деца. Мълчиме, гледаме. Нали моето дете не е, Приятели, включвай се. Защото това, което става. Сестричка, ти си будна жена, виждам те, Михайлова. Хайде, качвай се, бе, сестричка, да кажеш ти, защото ти си будна жена. Сега вижте сега